Здравейте на всички! Днеска ще правя едно предизвикателство. Максимален брой лицеви опори за 30 секунди. Ако правите това, правите в добра техника. И аз ще пробвам също в добра техника да направя. Не знам колко получило, после ще видя на видео. Ако искате да направите това предизвикателство, тагайте мен и още двама приятела, за да може да продължим. И пишете комент колко получило брой лицеви за тези 30 секунди. Мерси на всички.